Па ти компютър ли го пиши? Той бързо го написал. Те всичко имат. Та подготвен, само имената пиши. Не може за мен, тя се не стигна. Хайде. Ти не ли мене? Той може да надържи до пламната. Да, я още я го трябва. Той има хубаво. Да, не ми цапаш това, бе. Да, как ти доклада, бе? Ти те мамо се прибита. Ти мамо. Айде, сладко, мокричкива, да ви е кричкива. Тя ми раса. Айде, Петрича, на какво ще правим, нали? Ще бъде... Thank you.
за това тържеството, за ръкопляскания и миналото година беше пожеланието, тая година пулката, година кръщение. Ето тази си възможността и възкръщаваме. Нека да пожелаем и сега на това хубаво щастливо време и сутраме щастие, да съживи и здрави да отнеда тази хубава щастие. Капотка. Горе в размере.